Алманах Васил Левски, стратег и творец на революцията, представя уникална перспектива върху живота и наследството на Васил Левски, националният герой, чийто принос към българската история е несравним. Алманахът разглежда Васил Левски като стратег, който не само мечтае за свобода, но и разработва планове за постигането й. Той съчетава изтънчени стратегически умения с безкрайно родолюбие, което го прави вдъхновителен образ за българите дори и до днес. Алманахът проследява историята на апостола, неговите идеи и дългият му път към безсмъртието. Научете повече за историята на България в Алманах Василевски, стратег и творец на революцията.